Днес в Спорт до 7 гостуваме на Анджи в нейния втори дом. Тя е трикратен световен шампион и все още е действащ. И тя ще ни даде малко наставление как да влезем отново във форма. Здравей, Анджи! Здравейте, здравейте! Много ми е драго, приятно ни на нас. че сте тук при мене, на моя територия. Да, мина лятото, не се чувстваме във форма, искаме за следващото лято вече да сме във форма. Добре, какво точно искаш? Да качиш ли? Искам да максимално да махнем мазнините, да премахнем мазнините и да качим мускулна маса. Добре, хубаво. Сега мога така да започнем една лека тренировчица. Добре. Добре, хайде. Идвай с мене. Така. Ще направим малко сега гръб упражнения по серийки. Колко пъти е хубаво да тренираме в седмицата при положение, че до сега не сме тренирали? Значи, по принцип е хубаво да ти се направи програма от професионалист, който лично с тебе да ти вземе като интервю, спрямо начина ти на живот. Мисъл, тези програми, които ги пишат по интернет и ти ги пращат, които са копи-пейст до всички, смятай, че не е много ефективно, защото трябва абсолютно всеки има различен начин. Първо, някои хора работят цяла нощ. Ти по друг начин се възстановяваш, други си лягат, примерно, много рано, в 8 часа. Значи не може едно и също да е копи-пейст до всички, нали, по интернет. Няма как да стане. Затова те се правят лично, персонално, нещо като интервю ти се взима, спрямо абсолютно целият ти начин на живот. И тази програма е само за тебе. Да покажем тогава първото упражнение. Да, първото. Така. Айде ти сега. Да, може да... Случва ми се и аз да влизам в залата, така че... Добре, издишай долу. Така. Да, нагоре. Догоре. Така. Издишай, добре. Всички неща са много важни. За кръвообращението, така дишането е много важно, за да може да се помпа мускула. Да кажем, че тренировката се проведе сутрин. Тогава колко време преди тренировката трябва да сме яли, какво трябва да сме яли? Ако примерно сутрин. Зависи в колко си станал сутрин, защото за някой сутрин започва в 12, примерно за мен. Тренировката от 10 сутринта, да. От 10 сутринта. Хубаво е да си ял нещо, разбира се, на гладно. Само можеш и някои неща на гладно да се правят, примерно кардио, но по принцип, ако правиш тежка силова тренировка, хубаво да си ял, разбира се, и то стабилно. Аз лично съм привърженичка на така едно обилно сутрешно хранене, защото те зарежда за целия ден. Като е хубаво да присъстват и въглехидрати също, нали, не говорим сега за някаква подготовка, където ще се явяваш на състезания. Говорим си за нормално, така да може тялото ти да има сили, за да има сили да изкара една силова тренировка. Хубаво е след тренировка да се пият определени неща, които да ти възобновят силите, като аминокиселини и така други вещества, които вече пак някой трябва да ти направи хранителен режим, нали, какво точно да ядеш и да пиеш, но това е в най-общи линии. Така, добре. След като преминахме през това упражнение за гръба, така, сега може, примерно, има и други неща за гръб, но нека сега да не така нещо по-интересно. Може рамене да направим. Едно от любимите ми. Кажи, дай ще помогна. Няма нужда, благодаря ти. Така. Ето тези гирички взимаме. Колко трябва да е продължителността на една тренировка? Ако е силова, не повече от час. Предполагам, не всички наши зрители знаят какво е силова тренировка. Ще обясниш ли в най-общи линии? Значи зависи какви резултати вече искаме да постигнем. Заповядай с същата тежест. Няма да участваме на световно първенство като теб, но все пак...
Фейсбука. Снимки с циците ти пращат, ти ми пращаш. Писаш ми как е отслабнала тая тлъста поп-певица. Ще кажа, бейби, само с кока и водица. Чай да настъпим, пинчерът и мен. Виждам, че съм парна в ментена филен блен. Чупи стойки, стойки, чупи, чупи. Мисля, че сме готови тук. Напомпа ли ги раменете? Ами, трудно, но... Така, сега. Вече мога да покажа някои упражнения, специфични, така по-любими за дамите определено. Ами, имаме и женска аудитория, така че е хубаво и на тях да им покажем Това бяха така първите стъпки в залата. унисекс упражнения, които предимно за... В женските упражнения ще оставим мъже. ти да ги показваш, тъй като Да, няма нужда да ги не представя. ни е силата там, да. Да кажеш как става световен шампион, тъй като и то трикратен, Да. тъй като това е една дисциплина, която предполагам има доста голяма конкуренция. Ами конкуренцията е основно от рускини, украинки и тези народи, които аз все пак съм украинка наполовина. И това ми е плюс, нали, че все пак това е и малко или много ген. Гледат и визията, защото аз съм в категория модел, където трябва да имаш и визия на моделка. Тоест излъчването на сцената, нали, хармоничното тяло, не е само определен тип мускулатура, която да е много лека и финна, не е силно изразени така мускули, защото това вече отива към бодибилдинга. И към друг тип федерации. Значи федерацията WFF е World Fitness Federation, тя е само за фитнес и миналата година даже дисквалифицираха момичета, които бяха с много силни плочки на корема, като мъжки, нали, които така, нали, често стават под формата, като взимат и химични субстанции, значи това е забранено. Това са вече упражнения за седалищните мускули Да. и за краката. Че си единствен, че си незаменим. Бягай с мене, се забърквай. Ще те вкарам в страшен филм. Ти какво си помисли? А да ни кажеш, това е най-често срещаната грешка в фитнеса, претрениране може би или пък липса на достатъчно знания. Да, липсата на компетентност, защото много хора, нали, имат желание, но им липсва така наистина някой компетентен човек в тази област, който да ги насочи точно начина, по който да тренират. И може би липсата наистина, че не си правят хранителен тренировъчен режим, а просто идват и хаотично просто тренират. А то не е просто така да си тренираш по уредите, дай сега този, дай сега този. Важно е да се бележи, че храненето всъщност е Защото основата това на е добрите резултати. Бодибилдинг, оттам идва, нали, да структуриране, то има някаква структура, значи почваш един мускул, наблягаш на него или искаш друг, има си методика, има си хранене, всичко е много специфично и ако наистина човек, нали, почва да се интересува просто повече, в момента има много информация наистина вече в България, преди нямаше. Ти как започна, може да разкажеш? Откъде тръгна тази страст към фитнеса, за да стигнеш до титлите? Ами аз бях художествена гимнастичка, стигнах до сребърен медал. Така бях, нали, състезателка по художествена гимнастика. Но в последствие, понеже бях много слабичка, така клещава структура, реших, че трябва да започна, нали, така, фитнес вече по-активно, за да мога да кача мускулна маса, да тялото ми да придобие друг тип форми. И така, оттам се запалих всъщност. В момента е доста модерно да се тренира. Ти как го определяш това, че точно защото е модерно или хората искат да изглеждат по-добре или може би този здравословен начин на живот навлезе доста дълбоко в начина на живот на българина? Ами, просто може би стана някаква мода. Сега не казвам, че, нали, може така, нали, ние тогава, когато го правихме и правихме такова предаване за фитнес, нали, фитнес мания, много сме показвали. Сега обаче последните години вече стана като наистина мания. Да. На всички им стана голяма мания. Единствено, което би ги посветва да не прекаляват, защото всяко нещо трябва да има среда. Баланс. Тоест баланс, да. Не е хубаво, много хора, много мъже прекаляват. Просто вече са вманиачени и не излизат от фитнес залата, жените почват да се дразнат, да не харесват такъв тип мъже. Значи внимавайте, защото ще има отлив. Първо, нали,
има едно харесване на такъв тип, обаче като видят, че те са егоисти и се интересуват при мъжете само от тялото си, от плочките си, от какво ще яде днес, какво няма да яде, тя жената губи интерес, защото вижда, че той не я обгрижва. Това е важен съвет за всички фитнес-маняци, да обръщат внимание на жените. Стават прекалено много егоисти, почват да мислят предимно за себе си, за своя външен вид. Аз го наблюдавам това масово повече при мъжете, затова го казвам към тях, нали, се обръщам като апел. Може би за гърди Може нещо нещо, да направим. ако искаш този уред, може и за мъжете, и за жените, няма значение. Заповядай, тези 90 кг са ти добре. Ами, все пак да не... Ето виж сега как ядеш. Да не се контузиме в ефира, това не е идеята. Аз не съм световен шампион. И почваш нагоре да... Айде, прекрасно. Да изтласквам? Да. Добре. Подчертаваме, че това са 90 кг, нали? 90 са, екстра са ти колко са? Аз съм 75. Качи краката. Още нагоре, добре. Ми пробвай. Ръцете къде трябва да сложим? Ето тук има специално. Дръжки, добре. Да. Давай, екстра. Чудесен. Може да обясниш все пак за кои мускули е това? За глутеуса. Хубаво и мъжете да имат. Ето тук. Максимус глутеус. Значи резултата няма как да дойде след първи или втория месец, това трябва да го знаят. Да. Сега, затова някои прибягват и към забранени субстанции, защото знаят суплементи, защото знаят, че с тях също ефектът е по-засилен, но пък те си имат странични ефекти, всички тези неща. И те не закъсняват страничните ефекти. А с възстановяването как си въпрос все пак? Има неща, добавки, които не са които трябва забранени да се пият, да, и които хората не правят тази разлика. Те затова че... се водят хранителни добавки, Да. защото са като един вид заместител на някои важни елементи в храната, които ние не успяваме да си набавиме, защото не може постоянно да търсим, примерно, днеска трябва да намеря някакъв зеленчук да изям, примерно, или нещо специфично. Не мога днеска да го намеря, затова... Риба, например, която е по-трудно се приготвя. Примерно, да, примерно. Затова има някои хранителни добавки, но и с тях не трябва да се прекалява. Всичко трябва да е умерено и да знаете кога да го пиете, по колко и как. Да. Добре. Да, разбира се, най-хубаво да се храниме правилно, ако имаме възможност, защото знаем, че в този забързан начин на живот в днешно време е трудно наистина да можем да си набавиме, примерно ако сме в офиса, нали, всеки гледа нещо бързо да хапне някой сандвич, така е, наистина е така. Ако имате възможност да си готвите вкъщи, разбира се, го препоръчвам. Държа да отбележа, че екипа на Спорт 7 се храни твърде здравословно и всеки си носи на работа. Чудесно, ето това салати. да се носи от вкъщи нещо, което сте си изготвили, примерно, а не да търсите фастфуд, нали, храна, която така определено ще ви затрудни после процесите. Да. Наскоро представи своята модна марка. Да разкажеш малко повече за нея. На Fashion Week се случи това нещо. Да, това беше тук преди 2 месеца, за първи път в България, Fashion Week. Имах тази огромна възможност да стартирам, защото това е старта на моята марка, Fitness by Angie. Тя е изцяло така насочена към млади, спортуващи хора. Ето тук разни клинчета, както съм сега в момента, потничета и всякакви екипчета. Примерно потничета с моя лик има за моите фенове. Хората, които обичат екстравагантните дрежки, цветни, интересни. Крайно време да се раздвижи, нали, в фитнеса, да не сме само в някакви черни анцузи, нали, сиви. Има и за мъже много неща, разбира се, те са по-семпли. Така че заповядайте в моята страница, скоро ще има и сайт. Казваш, че имаш много фенове, когато тренираш, те идват и при теб за съвети, удобство, когато те видят в залата. Усещаш ли, че имаш фенове в залата и търсят по някакъв начин твоят съвет, подкрепа, мнение? Ами да, определено. Сега, така, по принцип обичам да тренирам в зали, където да няма много хора и да не е много за да мога спокойно да си проведа една тренировка, да не е много пренаселено и да не е в пиковите часове. Точно заради това да не ме питат нещо, да не ме занимават. Винаги се намират такива хора. Някои хора идват там само за да общуват, пък мен това ме спира ми процеса на тренировка и като цяло не е много препоръчително. Нали? Ако искате да мине тренировката и си общувайте. Нали? Има хора, които пък висят телефоните по цял ден в фитнеса и те също нищо не правят. Нали? Идеята е наистина да имаш някакви резултати. Зависи кой за какво е дошъл в края на краищата. Да благодарим на Анджи за нейните съвети, за това, което ни показа в залата
и да се надяваме, че ще успеем да влезем все пак във форма за лятото, за следващото лято. А на теб ти пожелавам още успехи Много в фитнеса благодаря. Благодаря. и в личен и в професионален план. Благодаря.